Това е кръщелното ти свидетелство, Дамар. То е единственият документ, в който са записани имената на родителите ти, защото регистърът за гражданско състояние беше фалшифициран. Това означава ли, че Аугусто Сантос не ми е баща? Не, не ти е баща. Мага го накара да повярва, че си му син, за да окрути гнева му. Гнева му от нещастния случай с Либия Сантос. Нещастния случай с Либия Сантос? Но каква връзка има между двете неща, Матея? Разкажи ми. Разкажи ми всичко подробно. Преди години, когато Аугусто се беше кандидатирал за президент, Либия разкри връзката му с мага. Бясна тя отишла в казиното и поискала от мага да прекрати отношенията си с Аугусто. Явно е предполагала, че тази история може да се окаже пагубна за политическата кариера на брат ти. Както можеш да предположиш, мага не се е съгласила и са се скарали жестоко. За нещастие наблизо имало един вентилатор. Мага направила едно движение, блъснала Либия и една от перките на вентилатора минала през ръката й. Станал страхотен скандал. Аугусто бил много разгневен и застанал срещу мага. Заплашил е, че ще я даде под съд. Бил в бесен, бил способен на всичко. Единственото, което можело да го възпре, била мисълта, че мага е бремена от него. Чий син съм всъщност аз? На някой си господин Васкес? Този човек е умрял отдавна. Що за проклет късмет имам? 30 години съм живял без да знам кой е баща ми. Израснал съм изпълнен със злоба към един мъж, за когото съм мислял, че ми е баща. И сега откривам, че злобата ми е била напразна. Защото той всъщност не ми е баща. Старах се да мразя братята и сестрите си. А те всъщност не са ми били никакви роднини. Проклет да е животът ми. Кога ще свърши тази игра? Кога? Отговори ми, Матея. Дорис, моля ви, затворете вратата и никой да не ни прекъсва. Трябва да поговоря нещо. Да. Аугусто, казвай бързо. Толкова си тайнствен, че направо умирам от любопитство. Искам само да ви кажа, че съгласно член 4 от нашия устав, член, който ми позволява да назначавам главен директор, реших госпожа Исаура Салса да започне работа в компанията. И намерението ми е да встъпи в длъжност още днес. Не, наистина не разбирам това решение, Аугусто. Госпожа Сауса не може да бъде по-висше стояща от мен. Аз съм съдружничка, акционерка и вице-президент. Ако трябва да бъде открита такава длъжност, аз би трябвало да я заема. Или аз, в качеството ми на съдружник в компанията и поради това, че заслугата за създаването на предприятията е основно моя. Или аз, твоя първороден син, татко, на мен трябва да възложиш това доверие. Или аз, защото току-що съм завършила курсове по управление на фирмите, имам поглед върху нещата. Знаех, че решението ми ще ви засегне, но просто искам да ме разберете. Тя настояваше да напусне страната и за да я задържа, аз и предложих тази длъжност. Това трябваше да направя. Съжалявам, но нямаме друг избор. Татко, не те разбирам. Обмисли го добре. Не ти ли се струва, че малко прекаляваш? Иска ми се да те разбера, Аугусто. Госпожица Сауса наистина с голям опит в бизнеса, но ми се струва не много подходящо да се намесва любовта с работата. Решението е съвсем законно. Преди да го взема, аз се консултирах с нашия адвокат, господин Артуро Торес. Мога ли да вляза? Добре дошла, Исаура. Точно говорихме за теб. Уведоми ги за назначаването ти и те са много доволни. Искат да те поздравят. Наистина ли? Искат да ти предложат пълното си сътрудничество. Ще видиш как добре ще се наредят нещата. Нали? Какво мислиш за това, Хасинто? Никак не ми харесва. Баща ти се доверява прекалено много на госпожа Солса и дава много власт. До половин година може и да сме разорени. Предполагам,
Мислиш ли? Да, виждал съм. Много такива случаи, повечето завършват зле. Какво според теб можем да направим? Да наблюдаваме Родриго и да бъдем внимателни. В момента едно стълкновение с баща ти няма да бъде най-подходящото нещо. Извинявай. Да? Момент, моля. За теб е Хасинто? Господин Хасинто, Барба ли се обажда? Същият. Аз съм Мариса. Помните ли ме от снощния коктейл? Разбира се, че ви помня. С риск да бъда много нахална, ще ви помоля да ме поканите и на обяд. В момента не мога, красавице. Има много проблеми. Добре, аз умея да чакам. Снощи ви дадох номера на мобифона си. Надявам се да не сте го загубили, господин Барба. Жена ли беше? Да. Унази от снощи. И ти отблъсна? Не искам да се забърквам. Трябва да обмислям нещата. Затова не се мислих, Хасинто. Сега, като се заговорихме, знаеш ли, никога не съм те виждал с жена? Аз съм дискретен, Родриго, но около мен има много жени. Много. Има много, но сигурно всичките са толкова грозни, че не смееш да ги показваш. Не ме предизвиквай, Родриго. Някой ден, съвсем скоро, ще организирам голям купон тук в офиса и тогава да видим какво ще правят преданите съпрузи като теб. Аз отговарям за себе си, Хасинто. Организирай по-скоро този купон, че имам голямо желание да се запознае с приятелките ти. За да не ме мислиш за глупак, Родриго, ще приема предложението на госпожица Мариса. Няма да губя нито секунда повече да се жертвам за компанията. Добре. Ще й се обадя и ще определя среща. Да речем на обяд. Или за вечеря. По-добре ли се чувстваш? Горе-долу. Прекарах нощта в размисъл. Бях обещала никога да не ти го казвам. Мага, горкичката маг, през по-голямата част от живота си беше обградена от лъжи. Много страдаше от това положение на нещата и не искаше и ти така да страдаш. Въпреки това, тя изгради за мен свят от лъжи. Не разбирам какъв смисъл имаше да ме накара да повярвам, че съм син на Аугусто Сантос. По-добре е да имаш баща, отколкото да нямаш. Дори и този баща да е олицетворение на несправедливостта? Той беше баща с власт. Беше президент, миличък. Когато още беше дете, ти се гордееше с него. Чак когато порасна, започна да се бунтуваш. Това, което изпитвам в момента и което съм изпитвал цял живот, точно това не искам да чувства Анхелика. Виж. Знам, че трябва да говоря с Мария. Трябва да й кажа, че съм баща на Анхелика. Трябва да й поискам прошка. Трябва да се реванширам. Но не мога. Не мога, защото преди това трябва да приключа с отмъщението си. Успокой се. Между другото, Анхелика те търси по телефона рано сутринта. И какво каза? Поздравявате. Искаше да ти благодари за вчерашното ти посещение и да ти каже, че днес излиза от болницата и изписват я на обяд. Днес се изписват? Ще бъда там. Евроком представя колумбийският сериал Хубавата мексиканка. 132-и епизод.
Докторе, необходимо ли е още нещо? Да, подписът на двамата родители. Детето е непълнолетно и затова трябва да подпишете този документ. Разбира се, къде да подпиша? Тук. И бащата на детето. Ами, докторе, бащата го няма. Няма го. Няма го, но ми позволете, ако е необходим подписа на човек, който може да поеме отговорността за момичето. Но, Дамар, моля те, не можеш да го направиш. Моля те, мамо, остави го. Не можеш да си представиш с какво удоволствие го прави Анхелика. Благодаря ти. Не, миличка. Аз трябва да ти благодаря. Благодаря ви. Анхелика, започни да се приготвяш, а аз трябва да поговоря с Дамар. Добре. Веднага се връщам. Държиш се много особено с Анхелика, Дамар. Защо да не се държа така, Мария? Тя е прекрасно момиче. Един път вече те попитах, защо се държиш така, помниш ли? Да. Ти ми каза, че го правиш, защото един твой приятел, Хосе Сантос Рамант, имал дъщеря, която не е виждал. И това си спомням, че съм ти казвал. Откъде познаваш Хосе Сантос? И ако го познаваш, защо не ми го каза онзи път, когато се срещнахме на гробищата? Защото исках да говориш за него искрено и открито. Какво криеш, Дамар? Защо мислиш, че крия нещо? Не знам. Интересът ти към Анхелика, външността ти. Какво ми е на външността? Какво има? Имаш очудваща прилика с Хосе Сантос. Мисълта за приятели ми те обсебила, Мария. Въобразява си, че има прилика между него и мен. Знаеш ли, когато те видях за пръв път, ми направи силно впечатление приликата ти с него. Но после, когато видях очите ти и чух различния ти глас, не знам, но лицето ти... Ти наистина ли го обичаш? Отговори ми. Казват, че когато загубим любимото същество, прекарваме остатък от живота си в търсене на прилика между него и останалите хора. Възможно е. Слушай, Мария, някой ден ще ти разкажа всичко, което знам за Хосе Сантос. Тогава ще ти разкрия тайни, които ще те изумят. Но те моля за малко търпение. Междувременно, остави ме да се грижа за Анхелика. Позволи ми да й бъда като баща. Моля те, умолявам те, Мария. Цяла сутрин чакам Дамар Сантойо да се обади и да се извини за вчерашното си държание. Но нищо, нахалник. Трябва да го забравите. Не, Адълхи, за не. Сега предизвикателството е по-голямо. Знам какво да направя. Много добре знам. Ще организирам един празник на открито. С много слънце, станции, състезания по сквош, волейбол, водни ски. Дамар Сантойо ще бъде поканен. И Камило Ласерна ще бъде поканен и ще дойде с приятелката си Мария Рейносо. Те ще танцуват заедно. А Дамар Сантойо ще прекара най-горчивия си ден в живота. Защото междувременно аз ще бъда заобиколена от много обожатели. И той ще трябва да ме моли да го погледна. Дано да не стане обратното. Не, Адълхиса. Няма да стане обратното. Предприемам голям риск, но ще взема и всички предохранителни мерки. Здравей, Камило. Слушам те, Имелва. Имам пъклен план. Знам, че ще те заинтересува. Ще те чакам след тренировката по кунг-фу. Някъде около 6 след обяд в комплекса.
Какво ще кажеш? Супер, ще бъда много точна. Камило, къде се намираш сега? В един ресторант и се наслаждавам на една много интересна гледка. Кой е там? Хасинто Барба с една манекенка, която може да му е дъщеря. Наистина ми е трудно да повярвам, че съм ви направил впечатление, госпожице. Защо се подценявате? Не мисля, че сте справедлив към себе си. Не се подценявам. Аз съм обективен. Това е друго нещо. Освен това, обикновено жените, с които съм имал връзка, са били малко по-възрастни от вас. Жените, с които сте имали връзка ли? Кои жени? Няма нужда да се преструвате пред мен. Бях управителка на бар Blue Boys. Може би не ме помните, но аз познавам по физиономия всички клиенти. Тази среща капан ли е? Точно така. Дойдох да ви предложа една сделка. За каква сделка става въпрос? Наясно съм с проблема ви, господин Барба. Знам колко страда човек като вас от това, че трябва да се прави на такъв, какъвто не е. Добре ви разбирам. По същество, кажете. Мога да се включа в игра. Между нас двамата всичко ще е съвсем ясно, но за пред другите ще сме любовници. Ако искате. Здравейте. Каква приятна среща. Аугусто? Виждам, че си в много добра компания. Направо прекрасна, Хасинто. Благодаря. Това любов от пръв поглед ли е? Видях, че прекрасно се забавлявате на коктейла. Беше привличен от пръв поглед. Любовта идва после. Нали, Хасинто? Голям късмет ли си, Хасинто? Дамата ти е същинска принцеса. Отново ви благодаря. Добре, извинете. Ще се видим по-късно. Довиждане. Кажи ми сега какво мислиш. Добре. Значи се споразумяхме, господин Барба? Къде искаш да оставя куфера, Анхелика? Тук. Както виждаш, стаята е малка, скромна, но си е наша. Това все едно е къщата ни, затова исках да дойдеш да я видиш. Ела, седни. Знаеш ли? На мен ми се струва много хубава и много уютна стаичка. Освен това ми харесва как е подредена. Ние с мама сме я подредили. Това е всичко, което имаме. Това е нашият мини апартамент. Мария, а вие не сте ли мислили да се отделите някъде сами? Разбира се, че сме мислили, но всъщност никога не сме имали възможност да го направим. А сега ще ти покажа нещо, което много ще ти хареса, Дамар. Една скица с въглен подготвих я за конкурса по рисуване. В
внимателно, Ангелика. Мамо, без да искам. Добре, няма нищо. Връщам се веднага. Какъв странен пръстен. Мога ли да го купя? И за всичкото злато на света няма да го продам. Този пръстен беше на Хосе Сантос. Матея го намери сред развалините. На затвора е слабон. За мен това означава мъка. Любов. Напомня ми много неща. Сякаш той е винаги с мен. Разбирам, Мария. Точно както винаги, нали? Така е. Преди обаче да споделиш какъв е планът ти, искам да ти кажа, че днес, когато приключихме разговора по телефона, видях баща ти в ресторанта. Сам ли беше? Не. Беше с моя приятел Артуро Торес, адвокатът на компанията. Бях през две маси от тях и дочух нещо много интересно, което трябва да споделя с теб. Много интересно. Значи назначи Исаура за директор и никой не протестира? Е, нямаше открит протест, но забелязах, че ни им стана много приятно. Аугусто, трябва да действаш много внимателно. Ще бъде много лошо за компанията, ако възникне брожение между членовете и точно сега, когато трябва да бъдат продадени известен брой акции. А ти, Артуро, имаш ли предвид някой клиент? Дамар Сантойо. Той проявява голям интерес. А добре ли плаща? Точно днес след обед имам среща с него. Да видим какво ще стане. Дамар Сантойо, съдружник в компанията. Това ми харесва. И то много. Разбери от твоя приятел Торес, какви ще бъдат размерите на сделката. Защо? Ще видиш. Виждам особен блясък в очите, Имелда. Какво пак си намислила? Филмът е подготвен за излъчване от студио Спектър по поръчка на Евроком.